Тези изключителни професионалисти научиха танца ярхоща само за 2 репетиции под вещото ръководство на арменските хореографи Софи Гаспарян и Дикран Джамджиян. Истинска наслада е да видиш български състав да танцува арменски танци по време на арменски фестивал. Седенчица, благодарим ви за неповторимата възможност. Сега ще си позволя да прочета малко история за вашия състав. Така че ви моля да ме слушате. Фолклорен танцов ансамбъл Седенчица е създаден през 2012 година в град Пловдив. Основател на самодейния състав и хореограф е Нели Карабахчева, съвместно с бивши и настоящи ученици от профил хореография в Соло Кирил и Методи, както и любители самодейци. Ансамбълът гради своя репертуар от произведения на хореографите Кирил Харалампиев, Димитър Димитров, Иван Тодоров, Емил Генов, Димитър Дойчинов и други. За краткия период от своето създаване, Седенчица е носител на множество балкански и международни награди от фестивали в страната и чужбина. В тяхно изпълнение ще видим танцът ярхоща. Хореография Софи Гаспарян, Дикран Джамджиян.